изключително важно е пациентите първо да минат на първичен преглед и да изберат клиниката, в която искат да се лекуват. На този първичен преглед те могат да обсъдят с лекуващия лекар какъв избор ще направят за предстоящата заповед по фонда, тъй като има два варианта. Единият вариант е с спонтанен цикъл, другият вариант е с стимулация. И това трябва да се запише в документите още при кандидатстването. Затова е много важно първо да са се видяли с лекаря, да са го обсъдили и тогава да дойдат за изготвяне на документи. Документите се изготвят от лечебното заведение, което избира пациентът, но пациентът трябва да дойде с готови изследвания, които се използват за тези документи, а медицинската документация се осигурява от болницата. Изготвянето на документите отнема от няколко дни до седмица, но е много важно пациентът да знае какви изследвания трябва да си направи, каква е валидността им, да дойде с актуални изследвания, които са нужни за кандидатстването от фонда. Валидността на заповедта е една година. Много важно е да се уточни, че тя започва да тече в деня, в който пациентът получи заповедта. Има три варианта за получаване на заповедта. Единият вариант е той да отиде лично в центъра да си я получи, другият вариант е да я получи с куриер и третия вариант е, ако има електронен подпис, да я получи по електронен път. И в трите случая, от деня, в който той вземе заповедта, тя започва да тече и има една година да се възползва от нея. Към Центъра за асистирана репродукция може да кандидатства всяка жена, ненавършила 43 години, която е български гражданин или със статут на постоянно пребиваващ. Тя трябва да отговаря и на конкретни медицински изисквания. Може да се кандидатства с тубарен фактор, неясен, генетично заболяване, Лъв синдром или с мъжки фактор. Друга категория са жените, които могат да кандидатстват с онкологично заболяване. Те трябва да не са навършили 35 години и кандидатстват с цел замразяване на яйцеклетки. При кандидатстване по фонда пациентите не е нужно да имат платени здравни осигуровки и не е нужно да имат сключен граждански брак. Към фонда може да се кандидатства 4 пъти. Като пациентката не трябва да бъде навършила 43 години. Фонда финансира както спонтанен цикъл, така и стимулация и общо трябва да са 4 пъти без значение към кой от двата варианта се насочат. При финансиране с стимулация, фонда покрива един опит на пациентите, който включва стимулация, пункция и свеж трансфер. Ако свежият трансфер е неуспешен и има замразени ембриони от пункцията, пациентите могат да се възползват и от 500 лева от фонда при замразен трансфер. При спонтанния цикъл пациентката прави 4 пункции в рамките на валидността на заповедта и накрая завършва с един трансфер. Изключително важно е да се подчертае, че след всяка пункция пациентката трябва да замразява ембриони, няма право да замразява яйцеклетки по фонда. Когато пациентите кандидатстват по фонда и получат одобрение, това одобрение е за един опит. Те след това могат да кандидатстват и за втори или трети опит, ако се налага, но е важно да се обърнат към лечебното заведение, което са се избрали за нови документи, които да входират към фонда и отново да изчакат своето одобрение. Пациентите могат да сменят клиниката, ако все още не са използвали заповедта. Те трябва да спазят нейната валидност от една година, която не се увеличава, ако сменят клиниката, а им се съкращава времето, в което могат да изпълнят процедурата. В този случай те трябва да се обърнат към служителите в новото лечебно заведение, което са си избрали, да попълнят документи, с които заявяват желанието си да сменят клиниката и тогава чак могат да сменят лечебното заведение, а фонда ще им издаде нова заповед на името на новото лечебно заведение.